Добър вечер! Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Свободният пазар за електроенергия ще бъде отворен за домакинства и малките фирми, тези от тях, които използват повече ток от 1 юли тази година. Какво трябва да знаем за възможността сами да избираме кой да ни дава ток? Как ще бъдат защитени хората с ниски доходи? Конкуренцията за клиенти ще намали или ще вдигне цените на услугата? Това са само част от въпросите, на които ще търсим отговор в следващия час. В студиото са депутати от Енергийната комисия, от тях ще разберем какво предстои. Въпросът тази вечер за цените. Какво очаквате да се случи с сметките ви за ток, след като електроенергията започне да се търгува свободно? Първо да ви представя участниците в предаването днес. Добър вечер на Валентин Николов, председател на Комисията по енергетика в Народното събрание, депутат от парламентарната група на ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! Добър вечер и на Таско Ерменков, заместник-председател на Енергийната комисия в парламента, депутат от парламентарната група на БСП за България. Здравейте! Здравейте. Добър вечер и на Искрен Веселинов, съпредседател на парламентарната група на Обединените патриоти и депутат от ВМРО, член на Енергийната комисия. Добър вечер! В студиото е и Рамадан Аталай, депутат от ДПС, също член на Комисията по енергетика. Добър вечер и на вас. Добър вечер. Време е да започваме разговора. Господин Николов, да започнем с въпросите, които бяха поставени днес на тази кръгла маса, в която участвахте всички вие. Кои битови потребители излизат на свободния пазар от 1 юли тази година? И може ли някой изобщо никога да не излезе на свободния пазар, ако не иска? Днеска направихме презентация. Близо година вече се опитваме да намерим модела, по който да продължи либерализацията. Така, защото в един модел, където още не са идентифицирани енергийно бедните, т.е. има методика за идентификацията, но фактически още не е заделен ресурс в закона за бюджета, то в този случай се спряхме на този модел. Моделът е, нарекохме го щадящ, поради факта, че не всички небитови потребители излизат, т.е. всички, които са на инсталирана мощност към присъединителното дружество от 30 и над 30 кВт, небитови потребители излизат. И казахме, тези, които имат голяма консумация, това обикновено са къщи с големи консуматори. Това е над, да кажем, термопомпа в къщата, или се загряваш в басейна, или имаш някакви студия вътре с сауни, с всякакви други неща, които са над 50 кВт. Ама не е пожелателно. Не е пожелателно, не. Задължително. Задължително. Господин Ерменков, приемате ли такова поетапно освобождаване на пазара за ток и за битовите потребители? Значи, ако ми разрешите, първо да кажа две думи защо стигнахме до тази ситуация, защото това също е важно и защо така бързаме в момента да вземем решение. Първото, което искам да кажа, че ние трябва да се съобразим в момента с изискванията на Европейския съюз за либерализация, защото, за съжаление, закъсняхме с така наречената нотификация за механизма за капацитет, което щеше да ни позволи спокойно да функционират въглищните ни централи за един определен период от време. Пуснахме си тази апликация за този капацитет след нова година. Трябваше да го направим преди нова година, в резултат на което Европейската комисия, използвайки случай, каза: не сте си направили домашното, да, може би ще го разгледаме, но сега като всеки лош ученик ще ви накараме да имате поправителен изпит и затова трябва да либерализирате пазара за следващите 5 години. Либерализация по принцип, когато започваме да говорим за нея, това беше и се прави в името на потребителя. Такава е философията на либерализацията, т.е. монополите, които бяха на времето произвежда, разпространява и продава електроенергията едно и също дружество, сега са разделени и би трябвало и да се конкурират. И това по-добре ли е според вас? Това по принцип трябва да е по-добре. Лошото обаче е, че ние не сме готови и някак си прибързваме с нещата, с тази либерализация. Давам пример.
Миналата година изкарахме и дадахме възможност на малките и средни предприятия да излезат на свободния пазар. Те излязаха и много бързо се върнах обратно на регулиране. Защото, видимо, цената, която получиха там, не ги удовлетвори. Ще влезем в детайлите, които са свързани с потреблението на бизнеса. Господин Веселинов, от едната страна господин Николов казва, мислим от една година за това как точно трябва да бъде. Господин Ерменков казва, не, ние го правим в последния момент, защото не сме си написали домашното. Кое? Аз първо ли да опонирам на господин Ерменков, защото не съм съгласен с неговата теза, че раздробяването на този някогашен монопол по вертикалата е довело до някакви по-ниски цени или по принцип... Би трябвало. Да, би трябвало, обаче не го доведе. Нещо повече можем категорично да заявим, че това така окрупняване по вертикалата напротив гарантираше едни по-ниски цени, тъй като тук имаме няколко звена, всяко от които генерира печалба. Но това, за съжаление, е минал дебат. Този дебат не сме били народни представители. Случило се преди повече от 15 години с приватизацията на ЕРП-тата. И от там на след не можем само да съжаляваме за грешката, която е направена. Да, либерализацията, за съжаление, е едно необходимо зло в момента, защото няма по-добър вариант. И тя обаче за нас трябва да се прави постъпково и то на малки стъпки, що се отнася до битовите потребители. Дори тази първа крачка в ситуация, в която не е до край уредена нито платформата за търговия, нито имаме достатъчно, как да кажа, разяснителна кампания и изяснена нормативна база, за мен е малко прибързана. Господин Аталай, от не е зле за крайния потребител до необходимо зло, а за вас от ДПС как е? Какъв е ефектът от тази либерализация? Проблема не е мнението на ДПС точно какво ще бъде. Проблема е, че като слушам колегите, достигам до оня извод, че едва ли не европейците са невиновни и за приватизацията, защото тогава знаете, че приватизацията беше под диктовката на Световната банка, на Международния валутен фонд. И сега излиза тук от колегите, че едва ли не Европейския съюз ни налага либерализацията. Разбира се, като членове на Европейския съюз, ние имаме определени ангажименти към либерализиране на енергийния пазар. И би трябвало колкото се може по-бързо да минем този път към либерализацията. Необходимо е за небитовите над 30 кВт и за битовите над 50 кВт да излязат на свободния пазар. Не поради това, че сме закъснели с нотификацията с капацитета, защото ако нотификацията за капацитета беше минал, това означава, че ние сме искали от европейците определено разрешение за по-нататъчно субсидиране или държавно субсидиране на определени производители на електроенергия. За да прекратим по-нататъчното субсидиране и за да минем наистина всеки производител каквото произвежда и колкото му себестойността да му се плати енергията и разбира се всеки краен клиент да получи онази енергия, която му се предлага от свободния пазар, оценявайки, че на борсата на свободния пазар цената на енергията ще бъде по-ниска. Но тук има един много малък елемент. Излизайки тези клиенти на пазара, ние изкарваме около 2 милиона киловатт-часа на свободния пазар и тогава на регулирания пазар ще остане някъде около. Толкова е консумацията от клиентите, които ще излязат на пазара. Обаче остават 11 милиона мегаватт часа енергия, на която цената неминуема от регулирания пазар ще се дигне и то може би в рамките на около 5%. Сега, аз не се притеснявам, че на свободния пазар цената ще се дигне, но тъй като нашия регулатор винаги се съобразява с социалните и с политическите ситуации в страната, няма как тази енергия, която е произведена с по-висока себестойност, да се предлага на регулирания пазар с по-ниска себестойност и няма как да не му се дигне цената на регулирания пазар. По това, което казвате, да, искам да уточним нещо. Понеже ние тук, когато освободим пазара на енергия, всъщност излизаме от регулацията, която в момента налага КЕВР. Ако погледнете Фейсбук страницата на нашето предаване, една част от зрителите казва, би трябвало да поевтинее. Друга част обаче казва, няма как да поевтинее тока, ако има свободен пазар, защото в момента КЕВР изкуствено държи цените по-ниски.
Така че тока със сигурност ще поскъпне. Един наш зрител казва, без да съм специалист в енергетиката, от сега мога да ви кажа, че тока ще поскъпне. Не знам защо, може би защото ако се огледаме наоколо, ще видим, че всичко става по-скъпо. Господин Николов. Добре, ще покажа на вас, защото не знам камерите дали мога да го хвана. Това са цените на европейския пазар за следващия ден. България... Сега веднага хората ще ви кажат какви са европейските пари, какви са нашите. Да, но тук няма как да сравняваме, когато има либерализация, общ пазар и така нататък. България в момента е за ден напред говорим 36,27 евро. Румъния 36,29 евро. Сърбия 37,82 евро. Гърция 42,87 евро. Тоест какво показва? Горе-долу еднакви цени, без Гърция там има няколко надбавки, но те по принцип имат много по-висока енергия от нашата. Това показва, че вече има обединяване на пазар. Рано или късно ние ще се обединим изцяло юли месец тази година с целия европейски пазар. Това значи, че цените много малко ще мърда. Тоест, вече обвиненията за спекулации или за други неща няма да важат. Сега, принципно, едно домакинство плаща някъде, говорим около 190 лева на мегават час с всичките му надбавки. Това е задължение към обществото, такса пренос, такса достъп и така нататък, които се надбавят върху цената на електрическата енергия. В момента на регулирания пазар се прави една пазарна оценка от КЕВР, която е за прогнозата година напред. Сега, дали ще поскъпне тока или няма поскъпне, най-вероятно ще поскъпне на база въглеродните емисии или спирането на определени мощности в деня Хикс, който трябва да бъдат намалени. Таско Ерменков. Колкото и да ми е неприятно да го кажа. Извинявам се, само да кажа. Всъщност ние сме закъснели с либерализацията. Не сме избързали, закъсняваме, за съжаление. Аз за това казвам, че прибързваме в момента, защото сме закъснели. И другото нещо, което искам да кажа е, че колкото и да ми е неприятно, цената на електроенергията ще се повиши. И от политиката на правителството, ако успее да направи нормална стратегия за това как ще се развива енергетиката в България и от ролята на Комисията за енергийно водно регулиране зависи по какъв начин, дали ще бъде социално поносимо този начин на поскъпване, защото в крайна сметка цената на електроенергията е елемент от семейния баланс. Но семейния баланс започва с приходите и доходите, които имаш. И ако ние продължаваме да сме на последно място по доходи в Европейския съюз, каквато и либерализация да правим и както и да обединяваме цените в България с тези в Европа, нали разбирате, цените ще са европейски, обаче доходите ще са български и това е големия проблем. Господин Веселинов, това ли всъщност е важния текст, който трябва да се приеме до края на март? Текста за хората, които са с ниски доходи и са енергийно слаби, за да може с чиста съвест да се започне тази либерализация от 1 юли? Това е един от важните текстове. Всъщност няма гаранция дали ще се увеличи или ще намалее цената. Има много фактори, които трябва да се вземат предвид. Аз, примерно, продължавам да твърдя, че българското правителство трябва да бъде по-активно по въпроса за прекратяване на договорите с американските тецове в Маришкия басейн. Там имаме парк сама с държавна помощ и това събитие ние го очакваме от вече втора година. В това отношение, примерно, прекратяване на договорите в тая посока може да доведе до понижаване на цените. Така че неизвестните са различни. Факт е обаче, че ние вървим в блокова цена с съседните държави. Да, обаче ако ние, извинявайте, взимам повод от това, което казвате, ако ние прекратим тези договори, но продължим да субсидираме по същия начин, по който до момента ТЕЦ Марица Изток 2... Ние субсидираме по същия начин ТЕЦ Марица Изток 2. Не искам да кажа без да променим там политиката. Тогава какво получаваме? Разговорът е много голям и може би наистина това, което имаме трябва време. Да говорим е за нуждата от стратегия, за така устойчиви перспективи за енергетиката, за така един дългосрочен поглед какви мощности са необходими, защото проблема, който чука на вратата, се нарича зелената сделка и ние трябва рано или късно да, първо, разбира се, да се противопоставим по подходящия начин, но да се стремим да бъдем адекватни на променящите се обстоятелства. Господин Аталай. Темите станаха много, както слушам колегата, но да се върнем при господин Николов. На свободния пазар няма, ако е пазарна логика, няма как да се дигне цената, когато в региона цената се движи в рамките на ден напред цената. Но в регулирания пазар няма как да не мръдне цената. В регулирания пазар цената ще се дигне и още нещо.
Дали американските централи ще бъдат закрити или не, ситуацията на топлоелектрическа централа ТЕЦ-2 е в такова състояние, че субсидирането е много по-голямо и много повече за ТЕЦ-2, отколкото за американските централи. Ако не минем към либерализиран пазар и ако не минем към зеления пакт, към зелената енергия и не направим всичко това, което е необходимо за Маришкия басейн, онези народни представители, всички онези, които лъжат в момента, и миньорите, и работещите в ТЕЦ-2, някой ден ще отговарят много сериозно пред тях. Кого имате предвид? Имам предвид всички онези, които застанаха твърдо в защита на рудниците. Аз самия съм миньор. Заставайки така, както и преди малко чух и господин Веселинов каза, ние ще се противопоставим на зелената енергия, на зеления пакт. Напротив, ние не трябва... На зелената енергия, на зеления пакт. Нали? На зеления пакт. Ние не трябва да се... То зеления пакт включва зелената енергия плюс земеделските програми и транспорта и всичко, да. Но въпросът е следния. На миньорите от Марица Исток точно ясно трябва да им се каже, че в рамките на 5 години или в рамките до 10 години техният бит ще бъде променен. И за това още две изречения, само ако ми разрешите. Народните представители сме длъжни точно ясно да застанем и да кажем, че ТЕЦ-2 в това състояние, в такъв вид, с тези цени, с толкова работници, няма как да издържи на пазара. И също така и рудниците много бързо, през зеления прак, през механизма за справедлив преход, през механизма за въглища, региона за въглища за развитие, трябва по най-бързия начин да се преквалифицират и в регионите да направят регионалните планове, за да може да се инвестира и да се направят нови предприятия с нови характеристики, длъжностни на сега, работници. Сега, преди да ви дам възможност за коментар, господин Ерменков и господин Николов, да погледнем сега, и аз съм си приготвила тук нещо. Всъщност не, аз изпрати ни го един от нашите зрители, ама всички хора имат в сметките си явно този текст. Признавам си, че не съм обърнала внимание. Ето виждаме сега как изглежда сметката за ток. Ето така. И тук виждаме един текст, който гласи следното. В крайните цени на електроенергията е включена и цената за задължения към обществото. Това е оградение от нашия зрител текст. Какво, господин Ерменков, питат хората, означава това? Това са всички надбавки, които държавата плаща над така наречените договори, които бяха на времето с гарантирани цени. Сега са договори за добавки между цената, която е пазарната и тази, на която е договорено да бъде продажната. Ако либерализираме пазара за битовите потребители, господин Николов, отпадат ли тези такси? Значи специално за американските централи това няма как да отпадне, защото в договорите, които са записани там, е написано, че всички видови изменения, които постъпят законодателни и така нататък, са за сметка на държавата, държавата ги поема. Така че сумата ще си е същата. Важното е кой ще я плаща. Но аз искам да обърна внимание, освен на този елемент, и на нещо друго, което господин Аталай каза, но с което аз няма как да се съглася. Ние, когато говорихме за въглишните централи и подкрепихме въглишните централи, го направихме точно с ясното съзнание, че в момента 42% от електроенергията, която се произвежда от въглишните централи, няма с какво да я заменим и трябва да направим всичко възможно тези централи да работят. Между другото, годината 2030-2035 са същите неща, които и аз говоря. С едно съм съгласен с господин Аталай, че на нас ни липсва стратегия, на нас ни липсва виждане на правителството по-точно какво смята да прави, с какви етапи трябва да го направи, на какъв, колко това ще струва. И когато си направи домашното, тогава да отиде в Европейския съюз и не да слуша какво му казват там или какво му налагат, а да седне на маса и да каже, господа, ние сме в тази ситуация, на нас това не е положението, ние трябва да водим и водим тези Николов преговори и в интерес на българския потребител и българския прекъсвам народ, защото това тук е основата. Само една вметка, само да кажа във връзка с либерализацията. Това, което правим фактически е да не повишим цената на тока на регулиран пазар. Тази стъпка, защо? Казвам с две думи. Принципно, преминаването от небитовите потребители от свободния пазар към регулиран повиши енергията, която е необходима за регулиран пазар. Това принуди министърката да пусне заповед. Тая заповед в момента ще струва 3 лева задължение към обществото, за което ви показахте. С 3 лева поскъпва точно заради това, защото
тези небитови потребители, които не се нуждаят от държавна помощ и е забранена от Европейската комисия, ние фактически ги заделяме в свободния пазар. Това накратко във връзка с дигането цената или падането на цената. Сега, във връзка с зеления пакт, той е много всеобхватен, цялата икономика ще бъде променена. Аз съм съгласен абсолютно с господин Аталай и с господин Ерменков, разбира се. Ние към момента няма с какво да заместим тези мощности. Те са твърде големи за нас и да, твърде ние много видяхме хора, преди малко и твърде много хора обземат. Макар че тази зима, поради топлата зима, в момента голяма част от блоковите не работят, трупат се постоянни разходи в момента на двойката, но както и да е. Във връзка с това, България е заявила ясна позиция и казала, че ние имаме въглищни централи, които ще нанесат голяма вреда върху нашия енергиен микс за бъдеще. Затова молим Европейската комисия, ако искаме да минем към зелената сделка, те да ни помогнат с цел минаването в преход от единия преход до 30-та година, другия преход е до нулева емисионни емисии до 50-та година. И газа, забележете, газа ще бъде само суровина, която е за преходен период. Тя няма да може да се ползва след 50-та година в тази зелена сделка. Това ще е първият закон, зелен закон в Европа. Така че много е комплициран. И наистина трябва абсолютен консенсус. И премиер абсолютно правилно направи така, че да има зелен борд. Именно в този борд влизат всички политически партии, ще заработят съвсем скоро, ще заработят работодатели, ще бъдат синдикати и така нататък, в който ние трябва да изработим обща позиция на... Сега ние виждаме, господин Веселинов, допитване на Alpha Research, направено специално за предаването ни тази вечер. 79,4% от хората не са информирани какво представлява зелената сделка. Ще бъде ли предизвикателство, ако помоля всеки от вас, ако трябва да го обясните в две изречения, кои ще са те? Да, зелената сделка е една авантюра на настоящата Европейска комисия, подкрепена от трите тук присъстващи партии чрез тяхните европейски представители, която, базирайки се на недоказани научни твърдения за това, че глобалното затопляне се предизвиква от човешката дейност, принуждава и така икономиката да се трансформира, генерира огромни разходи, без никой да е питал европейския граждан и българския граждан, способен ли и желая ли да плати тия разходи. И всичко това се прави в името на една идеологема, която няма своите научни обяснения. Това е зелената сделка. Тя беше натрапена, както казах, от либералите, социалистите и ЕНП, и никой не попита европейците за или против нея са. Добре, и ето 80% от българите не знаят. Тези хора, които я натрапиха, дават срок до 50-та година. Ние, между другото, сме единствените в Европейския парламент, които сме гласували против. Дават срок до 50-та година и ще имат един фонд, който, колко беше по предварителните им изчисления, 1 трилион евро. Ама те дават, след като са го взели от нас, като данъкоплатци. Тоест, те не дават, а преразпределят. Те закриват едни тецове и казват да се направят други централи. И всичко това е много прекрасно, защото има голям инвестиционен процес и вероятно ще има много печелищи от него. Обаче тия, които ги закрият, са просто губещи. Ние сме едни от губещи. Господин Аталай, зелената сделка в две изречения. Не става въпрос за либералите, нито пък за националистите. Ако ще говорим по тази тема, енергетиката не признава нито либерали, нито националисти. Тя е национална. Тя е европейска. През 2016 и 2017, като започна от Братислава, Европейската комисия, Европейския съюз си определи приоритетите и през май месец 2018 се прие бюджета. В този бюджет са предвидени и са отделени за чиста енергия, за чиста храна и за всичко онова, което е необходимо за зеления пакт в рамките на 1 трилион и те не са от данъкоплатците нито на господин Веселинов, нито от нашите. Това е от европейския бюджет, които ще бъдат разпределени. Включително, а то откъде се пълни? Включително, освен европейския бюджет, ще има и от Европейската инвестиционна банка някъде около 279 милиарда и ще има в механизма за справедлив преход, специално, което е обърнато към държави като България, Полша, които по една или друга причина
в рамките на 150 милиарда трябва да усвоят, за да могат да си развиват тези изостанали региони, разбирайте региони, където се добива енергия от подземни богатства, от въдбища. Това не са изостанали региони. Старозагорски регион е един от най-развитите. Тези региони в момента гълтат за 1 мегаватт час производство на енергия около тон и 450 килограма вредни емисии. Европейския съюз не иска да гълта, ако старозагорци и България искаме да дишаме този въздух. Същевременно, за кръговата икономика в земеделието, същевременно и за транспорта. И още само едно изречение. В механизма за преход от трите стълба, както е писано там за финансиране, има фонд, откъдето ще има за преквалификация, за... или изречението, което завършва в механизма за преход, казва, прехода ще бъде успешен, ако всеки успешно тук обаче ви прекъсвам. По-динамичен да направим разговора. Господин Ерменков, работата на тецовете ли е най-голямото предизвикателство, когато говорим изобщо и за свободния пазар на електроенергия, кой какво ще произвежда, кой какво ще продава и за зелената сделка? Значи, работата на тецовете е жизненно необходима за икономиката на България и няма как да бъде проблем. Хората питат, добре, момента, защо пък да не можем да заменим въглищата? Това в момента е решение, защото ние не можем... Толкова ли няма с какво? Не, ние можем да ги заменим. Можем да ги заменим, само че после питам, нали, цената е важното, колко ще струва тази замяна. Защото в момента въглищните централи са тези, които произведат електроенергията, себестойността там е най-ниска. Второто нещо, което искам да обясня, това е... Те са базови, т.е. тяхната мощност не зависи от дали има слънце, дали има вятър, дали има вода. И 42% в момента, казах, няма с какво да ги заменим. Зелената сделка е нещо, което е все още идея. Както виждате, там няма съгласие в европейските държави за това до каква степен и по какъв начин може да бъде постигната. Да, но доколкото знам, март месец трябва да стане скоро. Вървят в посоката, но нека само да обърна внимание, че това е елемент от така нареченото устойчиво развитие. Устойчивото развитие, освен екология, което е важно, чиста околна среда, има и икономически просперитет, което е водещото, за да може да се развива държавата и доходите на хората. Но има и социална цена. Това са трите стълба, на които се опира така нареченото устойчиво развитие. И ако ние обърнем внимание само на екологията, само на околната среда, това е... утре може да има прекрасна околна среда, но няма да има кой да диша този въздух. Господин Николов, зелената сделка в две изречения, ако трябва да я обясните. Зелената сделка принципно е възможността Европа да стане лидер като развойна дейност, като иновации, и като кръгова економика, тя поставя съвсем ново начало, където Европа трябва да вземе лидерски позиции. Тя изостана в изкуствения интелект, изостана в 5G технологиите и така нататък. Така че това е възможност и България трябва да се възползва от този възможност. Искам да кажа следното нещо. Обединените арабски емирства, която 90% от въглеводородите в момента захранват тяхната енергетика, след 5 години само ще намаляват на 50%. Всичко друго ще бъде заменено с ядрена енергетика и с зелена енергия. Никой не ги притиска, но те минават точно към това развитие на своята енергетика. Така че България трябва да върви на там. Ако иска да бъде една от страните, знаете, че едно време се упрекахме, че много рано почнахме, което е правилно с възобновяемите източници. В момента България е една от страните, която е изпълнила своите критерии и разчитаме да духне вятър малко повече, за да падне цената на електрическата енергия. Защото въглищните централи като себестойност без другите надбавки, да, но те вече на база въглеродните емисии, които те купуват, цената на електрическата енергия е 136 лева. Господин Веселинов, въглеродните емисии. Цената на тока от такива централи с въглища далеч няма да намалява. Тя по-скоро ще се увеличава. Тогава защо да не мислим за другите варианти? Не, аз не съм за това да не си мисля за другите варианти. Напротив, България много скоро ще има дефицит на мощности, защото в най-добрия случай между 300 и 40 година, да речем, ще затворим 5 и 6 блок на Ецко-Зудуй. В това отношение... Не е вярно това. Добре, така или иначе можем да ги увеличим още с 10 години след това, но в всеки случай ние трябва да мислим за нови... 10 години за нищо си ги нямате, не, да? Не. Кажете, господин. Във всеки случай ние трябва да мислим за нови мощности. Такива безспорно са, освен АЕЦ Белене, възможности за изграждане на хидроенергийни комплекси на Дунав. Има такива предпроектни проучвания за Никопол и за Силистра. Такива са и всички форми, които са икономически изгодни за ВЕИ.
добив на електрическа енергия и никой не е против това. Ние сме против това по административен път Европейската комисия и съответно мнозинството в Европейския парламент да налага закриване на индустрии и да прави неконкурентно способна като цяло европейската икономика. Защото да, в конкретния сегмент с възобновяемите източници Европа ще стане лидер. Аз съм съгласен, но каква е цената, която ще плати? Нещо повече, колко по-чист ще е въздуха в Стара Загора, ако спрем там тецовете, при условие, че да речем в граничен район има подобни производства и те замърсяват. В това отношение не е оценена средата, не е оценено, че Европа се намира в конкуренция всъщност с останалите развити икономики и тази зелена сделка може да нанесе трайни щети и на европейската икономика, и на българската. Може ли, господин Аталай, да стане така, че Европа да стане най-екологична в икономиката си, но в същото време много по-слаба от другите? Усилията продължават. Смятам, че от този приоритет Европейския съюз няма да се откаже. Изостана с зелената енергия, но да се върна на въпроса с какво може да се заменят въглишните централи. Могат да се заменят с парогазови централи. Трябва по най-бързия начин да се възстановят проектите Никопол, Търномагулери, Силистра, Калараш, за да се възстанови около 2000 мегавата производство на електроенергия. Това залегнало ли е в стратегията и в плановете? Точно това е проблема, че плана за климат и енергетика, което нашето министерство трябва да представи пред Европейския съюз, е съставен като стратегия, погрешно е представена. Стратегията там е записано, че България ще направи 2000 мегавата ядрена централа, вместо да направи 2000 мегавата на Дунава водна електрическа централа. И няма възможност за 2000 мегавата на Дунава. Новите руслови централи ще ни докарат до 2000 мегавата при всички случаи. 1000 мегавата ще вземем и 1000 ще вземат Румъния. Но там ще възстановим плавателността на Дунав. Да, няма спор, това е там, добър проект. Хидромерулациите, напоителните системи ще се възстановят. Храната ще бъде чиста. Освен това, тези пари, които ще отидат за производство, за строяване на нова ядрена централа, те ще бъдат достатъчни, дори предостатъчни, ще остане от тях да минем на парогазови централи. Нашите, страха, господин Ерменков, нервно с химикалката. Нашите централи в ТЕЦ Марица Исток, за това правителството апелирам още от тук, колкото се може по-бързо да представи плана за климат и енергетика, да може да се включим в зеления пакт, да може да почнем да вземем средства от механизма за преход, за преквалификация, обучение и нови технологии, нови предприятия да се строят в тези райони, включително от тук нататък да се знае, че парогазовите централи, които ще бъдат построени, ще бъдат до 2050 година, но има нови технологии за сингаз, защото ние спряхме производството. Чакайте да стигнем до 2005, даже до 25-та да стигнем. Само едно изречение да ви кажа. Ние ако не избързаме, ако не си направиме плана за климат и енергетика, 2005 година... Петък го пуснат. Петък да го пуснат, но аз пак ви казвам там, представянето на плана е погрешен. Ако не го пуснем и не вземем тези средства за построяване, ТЕЦ-2, нашата централа сама ще се затвори 2005 година. По-кратки реплики, че има още много. Не чувате колко много щета бяха казани в момента. Розовото бъдеще е най-силната. Да, това е бъдеще неопределено време. Аз пък говоря за днеска. Ако днеска ги затворим въглишните централи, просто няма ток. Няма ток. Ето тук ще седиме на тъмно, даже няма. Никой не е казал, че днес може да се затварят ТЕЦ-2. И в тази връзка аз още един път твърдя, че ние сме задължени да направим всичко възможно, присъединявайки се към зелената сделка, да съхраним максимално дълго живота и дейността на тези централи. 2030-2035 година. Ама това доколкото разбирам, не подлежи на коментар. Това, нали, не, така обявено официално? Така обявено официално, но ние трябва да го защитим. Но ние трябва и да го защитим, освен всичко друго, че това е необходимо. Колкото до ядрената централа или ядрената енергетика, сигурно в света не са по-глупави от нас, за да може в момента да се строят над 70 реактора нови за ядрени централи, което на практика означава, че това е в момента едно от решенията за създаване на беземисионна енергетика. Аз не казвам, че това е панацеята, единственото решение, но това ще ни даде глътка въздух, защото наистина има, не се знае, 50-та година може да има нови технологии, водород и всякакви други, но ние трябва да сме сигурни, че през целия този период
от днес до тогава ще имаме енергия на достъпна за хората цена. Така като слушам тезите на представителите на четирите политически сили, възможно ли е по различни елементи от тази стратегия вие да срещате подкрепа в различни партии? С коалиционните партньори в една част от темите, с опозицията в друга, например, ядрената енергетика. Вижте, там все още не става ясно сега, в крайна сметка, вие искате ли АЕЦ Белене или не? Ние сме го пуснали като проект. В момента върви процедурата. Но само две неща. Първо, каквото да се говорим, става дума за пари. Всичко това ще струва пари. И въпросът е тези пари откъде ще дойдат. То е ясно. Европейско финансиране, национално финансиране. Обикновено Европа е поставила задача да бъде срещу едно тяхно евро, да едно евро да даде националното правителство, т.е. през бюджета, и другото е частно финансиране и банки, привлечен капитал. Това са източници за финансиране. Въпросът е каква ще бъде сумата. Само искам да разсея съмненията, понеже господин Веселинов каза, той може би се объркал, 10 годишен е лиценз за АЕЦ Козлодуй, че 30 години вече е доказан ресурса, в който той може да работи. Просто на всеки 10 години ще взема лиценз, но вече той няма да минава през тези изпитания, които минаха, завършвайки този 30 годишен период. АЕЦ Белене, разбира се, това е базова мощност. Тя е гъвкава базова мощност, не е като АЕЦ Козлодуй, т.е. всяко едно сваляне на мощността да му се отразява на живота на реактора. Той е доста по-маневрен, 5 мегавата на минута може да плава. Ма нямаме го, това бъдеще време. Разбира се, в момента върви процедурата. Казвам, че това е възможност. Дебати, референдуми тук в това студио. Не, дебати няма, вече ние сме пуснали процедурата. Взето решение, имаме обявена процедура. До края на година трябва да изберем инвеститора. Виждате, че има достатъчно инвеститори. Господин Аталай, всичко е решено. Не разбрах. Всичко е решено, казвам. Представите на колегите, всичко е решено. Белене, докато се построи, ще бъде някъде към 2030-32 година, евентуално ако тръгне да се строи. Аз не съм убеден, че Белене с тези средства, които ще се влеят там, е необходимо за България. Нашите ядрени специалисти имат да се развиват и да работят в АЕЦ Козлодуй, но с тези средства, аз пак ви казвам, ние ще построим толкова мощности. Ма господин Веселинов казва, те не са от българския бюджет тези средства. Два пъти повече мощности, които ще... Тези средства все пак ще се върнат през цената на електроенергията. Тогава няма ли да е от българския народ? Аз бих искал да знам думата. Заповядайте реплика и след това се връщаме към няколко зрителски въпроси. И затова ви казах, че зелената енергия ни бута към парогазовите централи, ветровете и вятъра и фотоволтаиците. Това бутане е ясно. Въпрос е какъв е националният интерес. И категорично, поне според ВМРО, развитието на ядрената енергетика е възлов за съхраняване на конкурентоспособността и на и независимостта на българската енергетика. В това отношение фалшиви са тезите, че този проект ще натовари държавния бюджет или потребителя, тъй като ние сме взели решение, че няма изрично, да има... Само ако е с инвеститор. Няма да има преференциална цена, няма да има държавна помощ, няма да има държавна гаранция. Тоест, ние имаме един абсолютно проект, който ще бъде конкурентно способен. Идва инвеститор, който ще изкара пари на един либерализиран пазар. Това е тезата. Огромната разлика между парогазовите централи и ядрената централа, това е горивото. И това е сигурността на доставките, защото ядрената енергетика, ядрената енергия се бори за собствено производство, докато парогазовите централи ще зависят изцяло от вносен ресурс. Така. Изцяло от цената на борсата на този ресурс, колко ще струва газа. И всичко това ще се отразява в крайна сметка. Те също имат емисии, освен всичко друго. И господин Аталай е прав. В смисъл, ние говорим за 2000 мегавата мощност ядрена, но това няма да спести 4000 мегавата топлоцентрали. Така че и парогазови ще трябва. Те трябва да балансират възобновяемите източници, разбира се. Но искам да успокоя хората. Ние вече говорим за закриване. България до последно ще се опитва да работят въглищните централи докато може. За съжаление, след 2025 година вече няма да може да има държавна помощ за тях. Никой не казва, че трябва да бъдат затворени. Те просто, за съжаление, ще почнат да трупат дългове и ще трябва да търсим други варианти. Господин Николов, извинявайте. Може също смесване на въглищата с биомаса и ред други неща, които да поевтинят. Ще търсим всеки вариант. Така, варианти нека с биомаса, само не с незаконно внесени отпадъци, защото го видяхме. Да.
Задъците РДФ ще има РДФ да се бъде, да знаете. Изключителен ресурс. След 2050-та РДФ... Да, казвайте ги нещата направо, да, наистина да ги знаем. Сега връщам ви за момент, въпреки че всичко това, за което говорим, е ясно, че е свързано с темата, за която започнахме, с това освобождаване на пазара на ток. Свободния пазар обаче вече отворен за бизнеса и ние видяхме работодатели, които протестираха и казаха, ма какво е това нещо, много е скъп този ток. И един наш зрител казва, когато в предприятието, в което работи, минавахме на свободния пазар, всички търговци, които ни обикаляха, се кълняха, че цената ще бъде по-ниска. Обаче ядец, цената се увеличи. Не, 2015-та, когато излязоха на свободен пазар, повечето от фирмите сами даже излязоха, тогава цената беше ниска. Такъв беше случай. Газа беше с по-ниска цена, ресурсите бяха по-евтини тогава. 2015-2016 беше така. След това обаче почна цената да се дига поради въглеродните емисии. Тогава си въглеродните емисии бяха 4-5 евро. Сега са 25-26, бяха стигнали до 30 няколко евро. Тоест въглеродните емисии оказаха натиск и цените поскъпнаха на свободния пазар. Но те да не си мислят, че регулиране ще стои винаги нисък. Няма как да стане. И в крайна сметка, ние какво искаме, трябва да се отговорим въобще като държава. Ако искаме да имаме индустрия, ние в крайна сметка трябва да плащаме така, защото свободния пазар да бъде по-нисък от домакинствата. А тези защитени домакинства трябва да се плащат от социалния бюджет. Не може енергетиката да плаща, да кажем, на всички социален ток. Сега, бързо да ще ви помоля с много кратки коментари, няколко въпроса, които са по-потребителски. Един от тях го чета дословно от Фейсбук, тъй като трафопостът и мрежата за пренос на ниско напрежение е частна, ЕРП-то отказва да я поддържа, въпреки това ни се начислява такса пренос и достъп ниско напрежение. След либерализацията на пазара ще плащаме ли пак такава такса? Така, доколкото разбрах, трафопостът е техен, така ли? Да, частен е. Частен е трафопостът, то в този случай... ЕРП-то отказва да го поддържа, обаче взима такса пренос. Не е тяхна собственост. По принцип, закон за енергетиката, когато има повече от един потребител, ако е само един, в крайна сметка е негов проблем с трафопостът. Но ако е повече от един, ЕРП-то в един момент трябва да изкупи съоръжението и то да стане него и да го поддържа. В принцип, сега, след като е частно, те не трябва да плащат такса доста. Още един бърз въпрос. Не, само да отговоря. Да. В закона приехме, че евентуално, ако този трафопост е частен и има повече от един потребител и ЕРП-то не иска да го купи, трябва да им плати наем. Ще сключат договор, ЕРП-то ще им плати наем за трафопоста, който по една или друга причина собственика разпределя електроенергията към другите клиенти. Добре, да кажем сега на тези... Но никой не отива да сключва договор с електроразпределителните предприятия за наем. На тези 55 000 фирми, малки, които ще излезнат от 1 юли на либерализирания пазар и на тези малко над 3 000 домакинства, защото първата част ще са те. Договорите могат да се сключват с кои търговци? С трите ЕРП-та или има още много други, които могат да участват на този пазар? Всеки доставчик, крайен, който... Над 100 лицензирани. Над 100 лицензирани доставчики. 40 са регистрирали борсата. Няма ли да настане някакъв хаос? Над 100. Не, значи, хаос не знам дали ще стане, но има риск да не си изберат правилния търговец. Утре да се окаже, че този търговец е фалирал и трябва да търсят някой друг, който трябва да бъде. И аз за това имам притеснение във връзка с това бързане, защото дали ще станеш борсов играч или в смисъл ще ходиш да си купуваш директно от борсата електроенергия или понеже имаш това право, или ще сключваш с доставчик, който ще ти доставя енергията, е необходимо най-малкото да минеш някакъв курс обучителен, за да знаеш какво правиш. Защото това може би е един от елементите, които липсва в нашата политика, подготовка на потребителя, подготовка на хората, как, по какъв начин да процедират в определена законова обстановка. Иначе ги пускаш на полето и казваш, оправи се някак си както можеш, а после се чудиме защо се получават тези недоволства. Риска от това да не си попаднал на правилния търговец, да не си бил подготвен по начина, по който трябва да си избереш търговеца, не само цената, там има и много други
фактори, които трябва да погледнеш преди да си избереш даден търговец. И този търговец фалира означава, че ще фалира и на тебе предприятието, защото няма да имаш къде да си вземеш енергия. Добре, енергията ще вземеш, но... Прекъсвам ви тук сега. Нека да съкратя коментарите, че времето напред. Не, да си мечтаем. Не, защо да си мечтаем? Още един въпрос. Кога ще можем... Клиенти. Забележете, това са бизнес клиенти, ние ще ги обучаваме на бизнес. Извинявайте, ама ако един хлебозавод излезе на свободния пазар, той брашното как го купува? Разбира се, че най-евтиното брашно. Ако фалира този, който му доставя брашното, не мога да купи от друг. Не, няма да. Добре, взимам сега примера и няма с брашното. Кога ще можем битовите потребители да си избираме видовете производители? Жената казва, че тя иска да си избере 100% ВЕИ. Сега, примерно, тя ще може ли да каже, не иска моя ток да е произвеждан от... Може. Може, разбира се. И? Може да и го доставя точно такъв. Господин Веселинов, днеска КЕВР обясни ли достатъчно добре каква ще е тая платформа, която ще правят, за да виждаме ние всичките тия 100 търговци какво ще ни предлагат? Аз лично не съм присъствал на представянето на платформата, но във всеки случай КЕВР дължи още разяснение на обществото. Разбира се. Имаме и така едно решение на Комисията за защита на конкуренцията от преди няколко дни, което е точно в тая посока, че има недостатъчна прозрачност при борсовата търговия специално. Има ред случаи, в които има съмнения за така уговорени сделки. Има сделки, сключени 3 секунди след публикуване на обява и ред други. Така че в това отношение мисля, че като контролен орган КЕВР дължи на потребителите и на играчите на борсата едно по-голямо внимание. Още един въпрос. Почти невъзможно е частно лице да включи соларните си панели към електроразпределително дружество. Има толкова тежка документация, че ние се отказваме. Това, между другото, е наистина огромен проблем и ние отдавна го обсъждаме това и все, понеже става въпрос за 5 киловата или някакви такива малки панели, не сме стигнали до решение. Хората произвеждат толкова, ама никой не иска. Но е прав човек, да, да се става, защото... Да пишат до комисия. Да, защото в момента, за да си инсталираш панел на покрива, ти трябва документация, която почти равна с едно, че ще правиш ядрена централа, разбира се. Така явно излиза от това. И това наистина е наше задължение, което предполагам, че трябва да му обърнем внимание и да опросиме тази процедура, с което ще решиме въпроси на жената, която иска да има само зелена енергия, ще си сложи на покрива. Господин Аталай и господин Николов. Аз за включването на соларните панели. На соларните панели, според мен до 30 кВт не би трябвало да имат никакви проблеми. Те там са улеснени. Самото предприятие, електроразпределително предприятие, където ще бъдат включени, им подготвя документите, документацията, която се предлага там. Ако има някакви проблеми някъде, някой нека да се обади, наистина мисля, че комисията ще вземем отношение. Довършете и след това. Заповядайте. Доколкото до това за националния интерес и необходимо ли е да се излезе на свободния пазар и на свободния пазар цената ще се дигне ли, нали, това, което спориме, не би трябвало да се дигне цената, когато има пазарна икономика, свободен пазар и то, когато го купуваш от борсата. Доверието към институциите, ние, народните представители, ако не направим така, че да се изгради доверие към тази, към борсата, енергийната борса в България, защото работодателите и така нарушават това доверие. Чувам, че и колегата като народен представител вече говори, че една минута след като вече е било закрито и тогава е сключен договор, това не говори за самото управление на държавата, че сме изградили съответна надежна институция, на която хората би трябвало да имат доверие. Ние трябва да изградим доверието. Борсата е борса такава, каквато е и в Румъния, и в Германия. Няма нищо по-различно там. Това, което се получава различие в цените в определени ситуации, не би трябвало да се търси в самата борса, а се търси в доставката на количеството енергия, която се доставя към това. Или различните енергии. Защото представете си, че някоя енергия, произведена от ТЕЦ 2, е много по-високо, отколкото е енергията, която произвежда ядрена. Аз само да кажа, че далеч съм от мисълта да атакувам авторитета на борсата. Напротив, това, което казах е, че трябва комисията да има по-финни механизми за контрол на тая търговия, за да бъдат разсекнати всякакви съмнения. Борсата е с платформа от Nord Pool. Nord Pool, това е норвежкия пул, който фактически управлява една трета от платформите в Европа. Няма как да кажем, че норвежците нещо правят някаква далавера в България.
И по този начин е организирана борсата, че цената е между кривите на търсене и на предлагане абсолютно се съединяват. Цената е абсолютно пазарна. Защо по някой път е по-скъпа? Защото някои от мощностите не излизат на пазара. Примерно двойката не излиза на пазара. Когато тя продава над променливите си разходи, тя ще намали постоянните си разходи и може да бъде. Говорили сме го с работодателите, говорили сме го и с двойката. Това, разбира се, трябва да направим някои изменения, за да има по-голяма сигурност директора на двойката. Кога, господин Николов, кажете за тая двойка сега? За двойката, да говорим за ТЕЦ Марица Изток 2, фактически те имат променливи и постоянни разходи. Постоянните разходи вървят дори когато не работи. Тоест, в един момент себестойността на продукцията може да надмине една 150 лева, когато не работи, в един момент пуснеш блока. Тоест, в един момент тя по-добре да продава над променливите разходи, тогава ще намалят постоянните разходи и загубата ще бъде много по-малко, отколкото ако не работи централата. Кога ще им се постави условия те да направят това? Аз наистина го казвам с... Аз предлагам съвсем друго. Какво предлагате вие? Предлагам Комисията по енергийно и водно регулиране реално да оцени цената на електроенергията на ТЕЦ-ове и тогава ще разбере цялото общество дали е необходимо и колко е необходимо да работи ТЕЦ-а и тогава ще се разбере колко са необходими и въглишните централи, американските и двете, и тогава ще прецениме дали трябва по-спешно да се мине към парогазови централи и към възобновяемите енергийни източници. Добре, но... Цената на електроенергията през лятото, когато 36 евро беше цената на емисиите, умножете го 36 евро по 2, само емисиите са някъде около 72. Още 400, половината на 70, на 36, още 16 евро, около 100 лева са само емисиите. Но, Кевър определя цената на ТЕЦ 2 за 77 лева. Освен да преструктуриране, почти добре. 77 лева определя променливите разходи, 136 лева ги определя заедно с постоянните разходи. Освен преструктуриране на мощности обаче, има един много важен въпрос. За въглищата и заплатите на хората. Стои и един много важен въпрос. И този въпрос не е само преструктуриране на мощности, а и така ние с едни листове тука и с някакви таблици. И с, разбира се, анализ. Това е все пак въпрос и на преквалифициране на хора и изобщо на цели региони с техния поминък и как решаваме този въпрос. Да. Абсолютно. По едно изречение, защото има финални резултати и сме към... Господин Ерменков, дайте сега, ще дам възможност на всички. Точно това искам да кажа, кратко, че в момента над 100 000 човека, пряко или косвено, са заети и са ангажирани с въглишните централи в Маришкия басейн. И ако ние продължаваме да си говорим, че трябва да ги затваряме тези централи и че няма какво да правим и колкото по-скоро ги затворим, толкова по-добре, без да обръщаме внимание на социалния фактор, без да се да обърнем внимание, че дайте е необходимо, решение. Това че вече го знаем. Че е необходимо време, в което трябва да се добре, намерят мощностите, година, казва, в което трябва да намериме и да решиме какво ще правим с тези хора, които работят там, за да не останат на улицата, което също е необходимо да бъде елемент от една стратегия за преминаване към друг вид икономика, а това не се прави. Това е всъщност основният проблем, че хората не знаят какво ги чака. И затова са и недоволни. Категорично за закриване на ТЕЦ-ове в Маришкия басейн не говори никой сериозно, като изключвам ДПС. Напротив, мисля, че държавата осъзнава важността на тези енергийни мощности за националната икономика. По отношение на евентуално бъдещо след десетилетия на практика подготовка за закриване, безспорно ще се ползват възможности от въглищни региони в преход за преквалификации. Благодаря, господин Аталай. Наистина, моля ви много кратко. Но само едно изречение аз да се възползвам. Извинявам се, но ние още не сме използвали това, което можем да използваме, за да поевтиним емисиите. Става дума за смесването с... Примерно имат над 22 000 декара свободни площи ТЕЦ Марица Изток 2, където може да се сее биомаса. Има възможност за RDF използване. Тоест всичко това може да поевтинява продукцията и това нещо ние трябва да го направим като Благодаря. Първа стъпка. Вижте колко са ни различни мисленията. Кратко, моля. Накратко. Ние не сме против работниците, нито на ТЕЦ 2, нито на рудниците. Ние сме всеки политик да бъде достатъчно честен и доблестен, да излезе пред тези хора и да им каже, че Европа ни дава план, зелен план,
ние трябва да представим плана за климат и енергетика, да вземем онези средства, чрез които ще се построят нови предприятия, ще се преквалифицират тези хора, ще си имат нови работни места през тези 5 или 10 години без сътресение, в един справедлив преход. Хората ще си намерят нови работни места с нови технологии, с иновационните технологии, места, където казват, че трябва да сеят биомаса, ще бъдат построени фотоволтаичните централи, като се минат топлоцентралите на парогазови... Кратък коментар. Ще видим резултати и по изречение. Съвсем кратък коментар. Ние трябва да бъдем зелени, но не бедни зелени. Затова ние трябва да търсим точния момент, когато да извършим всички неща. Наистина в Маришкия басейн работят много хора, това са съдби и ние трябва да се погрижим максимално, до максималния срок, който може да издържат тези централи, да работят. Но трябва да имаме план за деня Хикс, в който наистина това, което говори господин Аталай, ще се случи неминуемо. Сега да видим резултати на основния ни въпрос. Може би това бяха последните реплики, защото нямаме време. Какво очаква да се случи с сметките ви за ток, след като електроенергията започна да се търгува свободно? Ще се увеличат, казват 70,6%. Увеличили сте ги с малко под процент. Ще намалеят сметките, смята 13,6%. Увеличили сте с 3,5% броя на хората, които очакват по-ниски сметки. Ще останат без промяна, вече не мислят така. Малко над 4% спрямо първоначалните нагласи. Просто наистина имаме възможност за едно последно изречение. Господин Веселинов. Зелената сделка е една утопия. Някога фараоните са строили пирамиди, пирамидите поне са останали. Не знам след тази зелена сделка дали ще остане Европа този икономически фактор, който е. Благодаря. Господин Аталай, само изречение. Няма време за повече. Ако не вземем колкото се може по-бързо решение как да се присъединим към зеления пакт, накрая ще излезе така, че ще платим сметката и ще си останем бедни. Благодаря. Господин Ерменков. Енергетиката е отрасъл, в който взетите днес решения оказват своето влияние след 10 години, т.е. той е с един дългосрочен хоризонт и поради тази причина политиката, която трябва да се прави, трябва да бъде внимателна, подготвена, професионална и прогнозируема, а не да се тича след събитията и да се кърпят ситуацията, когато сме закъснели. Господин Николов, просто кратко изречение и приключваме. Да, две изречения. Първото изречение е домакинствата да не се притесняват. Тази либерализация няма да повиши цената на тока, ще спаси повишението на цената на тока заради преминаването от свободния към регулиран пазар, който е обратното на това, което искаме да направим. И второто, зелената сделка е възможност. Ние трябва да се възползваме от възможността. Ако стоим извън зелената сделка, няма да има сделка. Благодаря ви на всички за участието в това предаване. На вас, че бяхте с референдум. Веднага след нас Дичо със своите 10 най-любими песни в предаването моя плейлист. Надявам се, че ще остане високо и приятно напрежението с БНТ. Приятна вечер!